Здравейте, в Откровено сме Нели. През последните няколко години много се говори за децата индиго. Откъде идват и защо? Кой ги изпраща? Тези празнодумства вече доста се изтъркаха и не са особено интересни за аудиторията. Акцентът в днешния ни разговор ще е върху това как да разпознаем тези деца сред останалите, как да ги различим от децата с лошо възпитание и най-вече как да се отнасяме с тях. В рубриката за щастливци Венци Чипева ще ни срещне с някого, който ще донесе и щастливото начало на седмицата. Останете с нас до края. Чували ли сте определението дете индиго? Не. Да. Не. Да. Не, за първи път го чувам. Чувала съм. Да, ама точно не знам какво означаваше. Ами смятам, че това определение дават на деца, които много бързо се развиват, започват по-рано да правят крачки и да копират страшно много. Поне такова обяснение са ми давали за този израз. Абе, имаше нещо това свръхестествени науки, фактически феномени, като че ли са феномени. От този сорт, може би. Знаете ли какво означава? Да. Това са децата на светлината. Така знам. След 97 година, които са родени... Това са деца с изключителни интелектуални възможности на първо място и съвсем различни от децата, които досега растат. По-развитите деца, да, особените деца, които искат малко по-развити, по-талантливи и по-рано се развиват от останалите. В някоя насока са по-развити в определена област, не във всичко. Едни много по-добри, много по-развити деца, отколкото сме били ние. Се развиват по-рано от останалите, имат повече таланти изявени. Много по-сенситивни са. Тези качества, тези техни качества ги определят като следващата раса, шестата раса, която очакваме. Те де факто са децата на бъдещето. Мислите ли, че това е бъдещето на България? Съмнявам се. Не знам колко много има такива в България. Това е не само бъдещето на България, е бъдещето в световен аспект. И ние не можем да го променим, не можем да тичаме срещу вятъра. Не, аз по принцип не вярвам в тия индиго деца. Да, определено това е бъдещето. Определено не. Нищо чудно, може и това да е. Не знае. Всички деца са бъдещето на България. В студиото вече са Бянка Ангелова, която е майка на дете индиго, и журналистът Рум Марк. Очакваме въпросите и коментарите ви на телефона в студиото 975 25 55. По време на предаването може да ни пишете и във Фейсбук на Откровено, а към финала на предаването ще прочетем и коментарите и вашите мнения по темата. Здравейте и добре дошли! Благодаря ви, че сте мои гости днес. Какво ви направи впечатление в анкетата? Запознати ли са хората реално с това какво представляват децата индиго? Бянка. Ами аз мисля, че до някъде хората са запознати, защото в последните години се пишат много неща и който е чел или най-вече който му се е наложило да се срещне наживо с такова дете, при всички положения се е заинтересувал, защото това явление не може да остане незабелязано. Така че мисля, че някои знаят повече, но все още битуват някакви определени характеристики, които са по-скоро в фолклор, отколкото почиват на някакви сериозни проучвания за масовите, масово за хората. Да. Рум, твоите впечатления? На мен ми направи впечатление това, че наистина хората имат някакво понятие. Едни повече, други по-малко. Чух определението на Върчол като деца на светлината. Значи това поколение се възприема като работници на светлината, други го възприемат като борци на свободата, войни на светлината. За мен това войни не е особено добре казано. Може би хора на светлината на новата епоха. Моя интерес към това явление е такъв, защото аз по принцип се интересувам от точно тази нова епоха, това настъпване на, както тук
видях, казаха в анкетата, новото поколение. Значи, ако трябва да кажа откъде започва, нали, виждането и разглеждането на този въпрос с индиговите деца. Откъде? Значи, по принцип, това понятие индигови деца се въвежда от Нансян Тап в книгата "Как да видим любовта чрез цветовете". За първи път тогава се появява. За първи път тя употребява това, защото чрез нейната екстрасензорика вижда аурата на деца в тъмно-виолетов индигов цвят. И понеже й прави впечатление, че обикновено този индигов цвят, тя го е виждала при хора просветени, посветени съзнания, по-възрастни, но и прави впечатление, че напоследък все повече и все повече малки деца се явяват с такава аура, която тя изследва. Започва да публикува на тази тема. И в последствие се употребява този термин, нали, взет от нея вече, привнесен от нея, от Ли Каръл и Джейн Тобър, които пишат специално книгата, нали, за кристалните деца. Те дори в тази... Кристалните и индиговите са различни. Пардон, индиговите. Сега ще ви кажа за кристалните, да. Значи, те там вече говорят за индиговите деца, като привнасят термина от Нансян Тап. Те вече се познават, започват едни отношения. И това е първата книга, в която така генерално се заявява на обществото. Дори в тази книга се казва, характеристиката на тези деца е, че това са деца с недосега регистрирани психологични проявления. И сега от тук мен ми се ще да кажа и нещо друго, което така, може би ще споменем и по-нататък в предаването. Значи се до голяма степен бърка сравняването, не сравняването, а унифицирането по-скоро на индиговите деца с примерно децата с аутизъм. Защото това идва от там. Доста от индиговите деца биват подложени на грешна диагноза. Добре, нека да изясним какво представляват децата индиго, за да направим така ясно разграничение между деца аутизъм. Това са, ти ме попита дали са кристални деца. Тук чух, че това са децата на новата епоха, 6-та раса. Значи това не е така. Децата индиго са прелюдии на фаза. Децата индиго са това поколение, което може да го наречем като точно борците. Те са бунтарите. Значи, най-общо погледнато, техните характеристики са такива. Това са хора с много голяма творческа наситеност, с бунтарство в духа си. Те не признават авторитети. Не може чрез заплаха да се манипулират. С поучение не може. Те имат концепция за себе си, че са с мисия. Те също така са много нараними и склонни към депресия. Например, когато бъдат отчетени не като особени, като различни, а като деца с дисфункции, като хора с дисфункции. Примерно, както бях тръгнал да казвам, им се даде диагноза за, да кажем, не точно аутизъм, защото на тях не може да им се даде такава диагноза, това е абсолютно различно. Може да им се даде диагноза синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност. Това веднага им се лепва и започват, нали, в световен мащаб да се лекуват с риталин.
който Риталин притъпява въобще характера, бойния дух, така да се каже, на тези индигови деца. И тук е много опасно вече да се бъркат понятията и трябва да се знае, че не може да даваш категорични характеристики, не може да даваш медицински термини на нещо психологично. Значи, аутизма и тези отклонения, чисто психически, те са в физическото тяло, докато характеристиките на индиговите деца са в аурата. Те са в други измерения. Те не са така строго физически определени. Да. Бянка, ти имаш син, който е индиго. Разкажи ни за него. Какъв е той? Значи, моят син е диагностициран и като аутистик с синдром на Аспергер, но аз лично смятам, че той е и индиго. Сега няма да влизам в полемика. До някъде съм съгласна с това, което казва Румен, за неправилното определение на децата индиго с различни видове синдроми, аутизъм и други заболявания. Но това за мен е излишно в момента да го дискутираме този конкретен въпрос. Дали това е едното или другото. Аз лично... Смяташ, че се припокриват при него? Да, за някои неща. Това е, може би, тема за друг разговор. Аз лично, всъщност, мой интерес откъде се зароди. Аз имам дете, което е нестандартно. Откъдето и да го погледнеш, от малък той започна да ме изумява с много неща. Смисъл. Например, като поведение. Първо с хиперактивността. Това, че не застава на едно място, че трудно му се приковава вниманието. Това непрекъснато ми създаваше проблеми. Хората ми казаха, не може ли да си възпиташ детето, какво е това дете? Не застава непрекъснато, се движи насам-натам. Не може да стои на едно място. Фактически провокирано от потребността да се справя с моето дете, аз започнах да търся информация. Има ли други такива деца? Какво да правя с него? И аз по този начин пък попаднах на тези книги, за които той говори. Значи, попаднах най-напред, може би да е по-късно написана, на книгата на Каролина Хейенкамп, която се казва "Децата на новото хилядолетие". И тогава тя там в началото на първи том дава едни характеристики, едни определения за тези деца. И аз открих, че в голяма степен неща, което тя казва за индиговите деца, моето дете отговаря на някои от тези характеристики, на голяма част се припокриват. Например, това, че той не може да бъде манипулиран с чувство за вина. Не изпитва срам и вина. Не може да му кажеш сега... Засрами се сега. Как може? Това нещо не го разбира, трудно се подчинява на указания, такива. Седни, направи това, ама веднага го направи, без да, така категорично, без да му обясниш защо, какво се изисква от него. Винаги иска да знае защо. Да, винаги иска да знае защо, какво трябва да направи, как да го направи. Право е детето. Сигурно. Това може би важи за много деца, но като цяло, и с това съм съгласна, че много от децата се раждат с подобни характеристики. Това вече и в училище се забелязва от педагозите. Масово мога да кажа, родители откриват, че децата, които сега са в училище, не са това, което са били техните родители. Да не говорим за техните баби и дядовци, че децата са съвсем различни. И това определено кара хората да се замислят, да четат и да се интересуват. Защото старите модели на подчинение безпрекословно на авторитета, било то на учителя, на началника, на родителя, не върви този номер с тия деца. Просто не можеш така да ги накараш да се подчинят и да те слушат. Трябва да намериш някакъв друг подход към тях. Аз лично смятам, че тези деца са се родили да превъзпитат всички останали, които общуват с тях. За мен специално е така. Аз самата се чувствам много променена от книгите, които прочетох, от наблюдаването на поведението на моето дете, търсейки начин да го проумея, да направя контакт с него, да мога да му помагам в училище, да може той по някакъв начин да се интегрира, Всичко това... Успя да намериш най-правилния подход, диалог с него? Силно казано съм успяла. Ежедневно се стараеш. Би казала, че се развивам и аз с него. И непрекъснато търся начини да му помагам. И смятам, че това е правилният начин. Не да ги тъпчим с лекарства,
защото лекарствата, Риталин и другите, които... Те ги увреждат по-скоро. По-скоро те спъват тяхното естествено развитие. Аз по-скоро бих на родителите, които имат проблеми с хиперактивността, бих им препоръчала, освен терапиите, нали, другите неща, повече спорт, повече, може би, йога, такива занимания, които биха допаднали на деца. Който е обществен, който приобщава такъв с колективен характер, като зависи, футбол. ако детето може да се включи, нали, докъдето може. Например, едно плуване при моя син даде много добър ефект, нали, за него. Специално тази енергия, туширането, на хиперактивността, също рисуването. Значи, начин за изразяване при него, понеже той има проблеми с общуването, с говоренето, вече речта е изградена, той общува доста по-добре, отколкото когато беше по-малък. Но, примерно, рисуването, творчеството, нали, моделирането, изработването на неща с ръце, неговите рисунки са нещо, което е форма на изява. Всъщност той показва своята индивидуалност и чрез рисунките. Добре, тези деца все пак имат авторитети. Как ги изграждат? Кои хора за тях са авторитети? Значи, от тук тръгвам, което тя каза за това, че нейното дете как се изявява. Да. Значи, той изявява себе си чрез изкуството, чрез алтернативни начини, не чрез речта. Това тук сега, аз не го познавам и не знам доколко има някакви така, като заболяване, но това е и характеристика точно това, за което говорим. Това поколение, така го наречем, генерацията на индиговите, на деца си, на хора с индигови аури. При тях вербалната комуникация е сведена до някаква заниженост, защото те имат други начини за изразяване. Те говорят с очи, те говорят с мисъл, те владеят нещо, което се нарича телепатия и то е факт. Вече все повече научни изследвания го доказват. И по този начин, нали, във връзка с това какви са им авторитетите. Значи те се свързват на едно друго ниво с хора, които чувстват за близки. Техните, даже не авторитети, но хора, на които те биха искали да приличат, примерно, са точно такива творчески натури, борбени натури, които са извън нормите на обществото, които са някакси така техни фаворити, като точно пак бунтари. Значи аз смея да твърдя, че не е от сега това явление, нали, индиго деца. Много отдавна е започнало зараждането на такива хора. Какво говорим за Beatles, Rolling Stones? Още това, всичко това, цялото това поколение, те са на нестандартни, творчески, бунтарски настроени личности. Всичко това е точно склонен си да смяташ, че индиго. тези хора, сред тях има индиго. Разбира се. Даже от тогава и до сега продължават да се раждат. Ние сме индиго, нашето поколение. Някой, разбира се, не може да каже за всички. Нали, в едно стадо не всички овци са черни или бели или така. Но повечето, вече 90% от хората, които и се раждат сега, вече са индиго. Със своите характеристики. Така съм склонен да вярвам, но това е, че, както казах в началото, те прокарват един път. Даже Дорин Върчел пак спомена за нея и тя това го твърди. Тези работници на светлината, тези деца с индигови аури прокарват пътя към новата раса, която е пък кристалните деца с такива кристалинови структури на аурата. Пак много хора, които се правят на просветени и знаещи, вече казват техните очи, какви са дълбоки, виждаш им в душата и така нататък. Цитати от Дорин Върчел, просто цитират какво са чели. Според теб. Така е. Не можеш всички в цяла България или цял свят едни и същи думи да употребиш за тези кристални деца. Добре. Кажи какво мислиш. Значи, според мен това, което е характерно за тези, извинявай, че да прекъсвам, нали, за тези кристални деца, това е чистотата. Това е добротата, това е емпатията, това е ангелската същност. Значи, тези деца, преминали през фазата, нали, на хората с бунтов дух и тая агресия дори, защото те изпадат в агресия, защитавайки себе си и тезата си, значи тези хора са с аура и душа на едни мощни ангели, които излъчват любов.
Това са хората на новата ера. Добре, имаме още много какво да си кажем по темата и да изброим още характеристики, за да разпознаваме децата индиго, но след рекламите по BBT.